На хората при въестите зъби събрахме на шаранджи и въесто. Ние, ние тука, тук 10 пъти не може да излезем. Тук излизам от лодката. Не помня къде съм до палатката, не можах да влеза в палатката. Направо съм легнал до палатката и съм заспал. Райчо прибирал въдици, мъдици, всичко. Райчо прибирал, той път. Райчо той по-държи, той пък излиза бос. Слиза веднага си стрязва крака. Дупка на крака е тук голяма. Къде ще изходи, гледам всичко до кръв. Мен той не знае. И той е подопойка. Ама, той го е служил. Ама държи. Пак аз си с бубките ама лягам и заспивам. И на другия ден ставам 10 часа. Пичуската се буждам. Не, и влизам да се къпя. Ай, тако правиш към малко да се облагна. Влизам, окъпвам се хубечко, плувам, пала. 11 се става. Викам върся да фанем някой риба. И отиваме точно... Да фанете някоя риба. Да фанем някой риба на плиткото. Отиваме с бата. Жега човек 40 градуса. Август месец. 40 градуса. Посред обяд. Супер. Нищо общо няма с риболова на сон. Всички си нощно време, по-хладното, рано сутринта или какво си. Филми. Обаче аз на сред обед. И почваме да клюнкаме, край, че спри тук сега да поклюнкаме. И ни са вързали за едни върби отстрани. Пловдивчани, ловят шаранчета на те само ни правят и ги слушам, викат, гледай ги тия тапанари, къде дошли за клюнка, то там плитко. Викаме, тя кучета. Между време един я вади едно шаранче половин кило и веднага звъни на GSM на другия. Бих ми шарана. Шарана върви, викам, гледай сега какъв е тъпан. Дори ще разгласи, на 10 души ще каже, ще и фана, другия път като дори струпа тези мравуня хора, не може да лови нормално. Малко им трябва. И ги слушам, че много думват. Мога и продължавам, аз клюнкам си, така. Малко, райката едно слънче 8 кг фана. Викам, бат Райчо, да въртим да пуснем още един тигел. Обръщаме да пускаме още един тигел. Той през това време си оправя въистина. Каканижи там на Ама не сме гледат как го вадите сомче. Ма ние сме на 50 метра от тях. И те какво, сторачват ли? Те не го видяха ражда, то малко, като и малко сомчето, той го вади на бръшко. Той... До 8 кила колкото. Колко да е сомче, сурне. Така. Направо го връзам и пускаме, пак чукам. С клончето работа. Тръсна се претъмна, понеже Райчо сме го вързали сомчето да е живичко във водата и мисля, че сомчето ми е ударило въдицата. Да, мисля, че ми е ударило въдицата. Викаме, това сомче прави биля. В следващия момент, като си пръта, давай, сгъвай пръта, давай, дърпай, няма голям. Викам на Райчо само пали мотора да бягаме от дървета, защото съм супер бързо до брега. Викам, влезе ли в дърветата, къса. Не мога да го викам, бягай от дърветата. Райчо, дърпаме от дърветата навътре. Ама не усетиха ли се, че Стефан? Обаче аз тук бях с това, с здравията към. Ама те не усетиха ли, че... Как гледат, тъй. Здравията към на бръчка, като го напъна. И бати Райчо в цялото си величие, той иначе не е слаб мъж. Добре сложен 100 кг. И аз съм чук за теракота, средно голям, 600 грама. Викам голям смак. Гумен! То толкова е метален влиза в главата. Викам, да кърти са, как да го снимаш? Приятна история. И бати Райчо само става прав. Той си нариска, запретна ръкавките, дебелшки имбето му е, папа му отвънка. И стъпайно се само прави. Бум! Той чук главата, то съм каза. Не мръдва, изпала се те. Жик се изпала. Викам, да е, така. Дигай водката. И викам на ония, айде, момчета, ние сме до тука. Тегат настрани гледа там. Викам, айде, че отива, направо се спря тока. Тя тук от 3 минути, скоро да ловят тя малък шаранчета. И додохме, вика, за половин час, айде, после време. И жиката вика, после какво направих? Викам, как го направихме? Един слон фанахме 1,80. Как 1,80? Ми толкова викам, мерим го с рулетката толкова. 1,80. Аз това, викам 1,80. Колко да е? 1,80. Едно мъничко. Няма ли формула? И от предната нощ още едно на бат Райчо. Викам, бат Райчо, взимай ги. Другия път, като отидахме, 4 сомчета. Взех едно малко, бат Райчо ги взе другите. Айде, довиждане. Райката много майстор на салата. А вечерта, докато работим, малко хубави места, дълбоко, близко там ни скали. Моето моторче малко, придвижваме се и ние с голяма лодка бързат. Набързат ход и спира, да фане мястото. И да не спира там. Бат Райчо, викам, спри тука, аз сега пусни котвата. И като почнахме песни. Черен влак се композира Райката. Дай, Райчо, дай се пробвай този клюнк. Райчо клюнка от едната страна, аз бухкам от другата. Пеене, здраво, викане.
10 минути, имаше 4 лодки, всички си тръгнаха. Всичките черта махат, викам. Айде да виждаме. Айде на мястото. Айде на мястото. Колко да я държат? Гледат ми 10 минути сира и айде. Пътя и да ги няма. Викам, сега тук. Прочетата пуснали мрежа. И гледам. Каква мрежа пускат? За какво? За какво? Връзва се на той. Браконери пускат За какво? За башарани? Ами за каквото са влези. Ко Мрежа, влезе? каквото влезе, бе, човек. И то мрежа, то не е ли на размера на халката? На размера на Или е халката, турба но някаква? То, ако е, тя е хлабава мрежата. Той е да мине голяма риба, да не може да се заклещи, нали, на дупката, примерно на окото, ако е осен. Ага. Му се хвани перката, той се овърте, като се оплете, няма. И Защото хваща тя е провиснала. тя мрежата не и може тя- да хваща по-малки от окото кото. Да, ясно. Обаче вече като кото се оплете по-голямо и те са местни, там един овчарник, те редовно пускат мрежи там. И една по време, послед нощ човек, баш са пред нощта. И ни гледам, гледаме на светлината, тя е една луна, грибът се носи към райка, тия идват. И она вика отдалеч: ой, ще стане билява, ще стане биля. Ама, половин кило ракия, викам: па билява, братчет, ела тука. Каква биля ще стане? Той ма гледа. Викам: ела тук да видим каква биля ще стане, бе. Той идва. Ама биля, пък те отгоре минават ни жици. Високо напрежение, ама някога е имало ток. Там няма ток сега. Той вика: ама билява, жиците. Ма викам: Артик, ти що си прав в лодката, бе? Каква биля ще стане? Аз съм седнал. Тебе няма да те удари тока. Ама не, вика, колка мрежичка сме пуснали. Мрежичка си пуснал. Той ли, викам, Зора? Няма се притесняваш, каква биля ще стане? Викам: аз тук едам от 20 години, викам: ти отгай идваш, той стои маглина. Кой ти ходи от 20 години? Само викам: той стои маглина и мига. Викам: айде, викам, давай, няма страшно. Ма да не ни фане ти мрежата, ама няма страшно. Мрежата на топка, жиката закача, веднага я валя. Кама не може да драфта къма. Да. Той една такъма направен да вари душмански риби. Закача мрежата, като я заваря, фана само въжито отгоре, жик, варя мрежата, увия име около кама, където са го сложили за това и ми я пусна обратно. Айде, довиждане, момчета. Важното е да средиш тапата отгоре. Обаче веднага пристигат. Виждат, смята е дебнат, моментално пристигат, не е жени, те не очакват как ще си. С вас, когато ходим пак мрежа там, на същото място. Жик, мрежа, викам: гледаме ни, да стане на тия камъни там, тия ни отвесни скали, да стане се правят, че идват риба на плувчица. Викам: каква риба ще видиш там, тук тия камъняци, няма никаква риба там. Викам: тя правим за чудо. Как пък избраха този място, точно там, то там няма достъп от брига. Само с лодка отиваш. Да. Извазката, клонка ми си, работим си, гледам аз, на сонара и зад едни такива като смущения. Джик, викам: какво става тук? По едно време, дите не са накачени. Да, па и мрежа. Викам на тия, аз почвам псувам здраво, няма псувам яката. Какъв виждам ние стоят. Викам: ваша ли тази мрежа? Ами не е наша. Може да е тук на овчарите. Викам: на овчарите ли? Валя. С нож стои той. Нарязваме хубавичко. Така. Те има гледат. Какво да кажат? Нищо. Навихме я, так пуснах камъка, така долу. Айде. Постоянно те продават нон-стоп по там риба, бе. Не, риба продават от там. Фащат риба и я продават къджери по заведенията. Да. О, браконьери. Постоянно. Има ли селце, колипка някъде, където има селце до язовира, там са мрежите. Край всяко населено място, мрежите там. Няма, той народа са такова. Тук много браконьери. Ама не е жени. Ама не е жени. Той идва да се ежи. Да, и като види, че му даваш отпор и си сяда на газа. Да. Ама първата проверява. Идва и отделец и вика: биля ще стане. Викам: каква биля ще стане? Вара видим билята. Каква биля, викам, да стане? Ама вика: жиците. Крижи си, викам: ти що си прав, бе? Аз ти се една жиците на 10 метра над мене. Той ми вика: биля ще стане. Каква биля ще стане? Да, видим коя е тая биля. Да бе, пидерашчета.